Сега в дългосрочен план, тъй като ми е любимо, когато пазара почне да се сгъстява и леко спре да им звъни телефона, строители, инвеститори, брокери почват да плюят панелките. Те ще паднат, те имат срок на годност, те не знам какво си. Не купувайте ново строителство, защото то нали, е по-хубаво на по-цена. Да, окей, но според мен бъдещето на градоустройството е в панелките. И обяснявам що. Отиваш в, да кажем, в Тел Авив. Тя е една нова, в смисъл Израел е нова държава и там са строили жилища много бързо, като са местили. Те са едни пясъчни колиби. Нашите панелки са царство, спрямо с кенефите, дето ги има там. И много елементарно, както казваш, че в най-хубавите райони на Тел Авив, където между другото квадратния метър е 20 хил. И нагоре. Отиваш, събаряш тази панелка и на нейно място строиш 20-25 етажна сграда, 50 етажна сграда. Всички, които имат собственост върху панелката, имат право на строеж върху земята. Земята не е тяхна, тя е или на държавата, или на общината. Тоест държавата има някакъв контрол там. И аз като собственик имам контрол. Как да накарам строителния бизнес да се включва в това? Дигам градоустройство. То на много места, между другото, където имаш 8 етажни панелки, е разрешено да строи до 20 до 30 етажа и така нататък. Позволявам го това, където и да е, защото като строиш на високо, не нарушаваш зелените площи. Да. Хората не разбират, искат някакви ниски, тъпи, сградишки бутикови, което е също другата помия. Нали? Защото крада земя. Тя скъпото нещо е земята. Долу ти правят детски градини, правят ти 2 етажа подземни нива гаражи, строителните фирми правят безумни пари, защото са на место, взимат ги на обезщетение, държавата дава една гаранция, както е в Израел. Да. Ти идваш като строител, даваш ми една банкова гаранция, ако не завършиш строежа, държавата гарантира на собствениците, че този строеж ще бъде завършен. Точка по въпроса. Всички печелят. Убеден съм, че още 5-6-10 години, най-вероятно при следващата по-яка криза, ще има такива фондове, най-вероятно от Варна или от Бургас или от не знам къде си, които ще изкупуват панелки, като добиеш собственост върху каква си, примерно да кажем 67% собственост, ще предизвикаш това нещо, ще извикаш една фирма, тя ще направи това и това ще почне да се облагородява следващите, да кажем, 20-30 години. Защото виж, изключително тъпо е ние пак да казах да образуваме трафик и да строим на майната си по крайните на София, по не знам си къде си, не знам що си. И той отишъл, купил си една къща за 500 хиляди, за 1 милион. Очаква някакъв начин на живот, пак час и половина губи в трафик. Извинявам се, това ще повърна. Качеството на живота. Чакай да правилно съм те разбрал. Панелката е добро решение в дългосрочен аспект, заради това, че може да бъде съборен блока и на него място да бъде направен по-голям. Да, то скъпото нещо е правото на строеж. Даже не е и земята, не е и сградата. Да. Нали? Те са си правото на строеж, то си е твое, а държавата има някакъв контрол да го забута това нещо с гаранции. Обаче върху това нещо, той е този, който е държавният чиновник, няма интерес да се случи. Нашият чиновник говоря. Защото той иска какво прави? Да централизира пари, за да може да разпределя. Да. Затова правим саниране, което е малумно, защото там може да кажем да насочим 500 милиона, 1 милиард и така нататък. И аз да кажа, ти ще дойдеш от Сливен, ще строиш Бургас, пък аз от Бургас ще дойда строя Сливен и така нататък и ще стане работа. И оттам какво стана? Първите санирания бяха страхотни, всички следващи са, бойди са едни блокове, сменяме до грамата и довиждане. Следващи са вай човек. И след 5 години те пак са същи лайняни панелки. Но, пак казвам, покупко-продажбата и участието в сделки с панелки, хората над 50% от населението продължават да живее в панелки. Те тъпи ли са? Какви са? Нали, че трябва да плюиш там, къде те живеят. Те си го харесват, то си има специфичен пазар и този пазар се държи. И това не е пазар на биткоини, де там си го държим, защото и аз имам и ти имаш, затова ще държим пазара висок. Не, тя има, може да е пипна, може да поздравя съседа, може да видя на кучетата, всичко и така нататък. Района. Отдолу ще направя детски градини, ще решава въпроса с детски градини, ако искам да го реша обаче. Защото нали, аз не съм сигурен, че иска да ги решат тези проблеми с детските градини. Ще решава проблема с паркоместата и ще имам много строителство. Това с панелките и височината на сградите беше нещо много интересно, което никога не съм го поглеждал през тая призма, нали, че примерно ако добавиш още 15 етажа, ще имаш 3 пъти повече хора на същото място, на които можеш да създадеш по-добро качество на живот и да са пак на разумна локация. Без да нарушаваш парковата среда, инфраструктурата и така. Напротив, ще добавиш. А това е практика, която я прави в Тел Авив. Тя има и в Ню Йорк, има и в други държави. Нали? Просто аз там съм чул и съм го виждал на место. Нали? Да, виждам миризливата сграда, седи тук още. Да. Нали? До нея
дигнато и така нататък. Не ги давам за пример. Просто като отидеш, питай, елай го приложи. Ти като го направиш един-два пъти, тия хората сами се ориентират. Да, обаче това според мен е окей като вариант за мен и тебе, като хора, които са ежедневно част от пазара и примерно се опитват да оберат каймака, така да се каже. Да речем добрите възможности. Защото сега едно семейство, като си купи един имот, то не гледа примерно това нещо, че е възможно това да се случи, а то примерно гледа да му е широко, да му е удобно, да са му ниски сметките, по възможност да му е ниска ипотеката и да имат някакво разумно качество на живота. И от тази гледна точка аз смятам, че в панелката качеството на живота е най-ниско. Трябва да почна да нося по 2 водички за гостите. В епизода с Сребров водичката беше една, не стигна. Аз мога да нося, ще ги брандираме само. Бюджета на продукцията е скромен. Виж сега, бизнеса с хора сме, както казваме. Да. Така че